От днес театрите, оперите, танцовите зали и читалищата на закрито могат да отворят врати. Затова се договориха на среща в Министерството на здравеопазването представители на Съюза на артистите и танцовите съюзи с министрите на здравеопазването и културата Кирил Ананиев и Боил Банов. Разрешени са посещенията на всички зали, физкултурни салони, частни и държавни репетиционни читалищни сцени и детски школи. За да работят, те трябва да спазват стриктно противоепидемичните мерки. За театралните зали капацитета на публиката се увеличава на 50%, а на закрито той трябва да бъде 30%, както важеше до сега за сцените на открито. Това важи и за читалищата. За танцовите школи изискването е да се събират не повече от 20 души, които да спазват дистанция 4 метра един от друг. При заниманията на закрито носенето на маски и ръкавици е препоръчително, но не е задължително. Изискванията за концертните зали и оперните театрите първо ще се уточняват.